Поморие официално бе представена една от най-ярките емблеми на града – скулптурната композиция на Свети Георги Победоносец. Тържественото откриване на бронзовата фигура бе част от празничната програма по повод Деня на Поморие и Празник на Светеца. 5-метровата бронзова фигура, тежаща над 3 тона, е издигната в средата на кръстовището до манастир Свети Георги Победоносец. По покана на кмета Иван Алексиев за празника на града пристигна лично сливенският митрополит Йоаники, за да даде своята благословия и да освети скулптурата. Свети Георги Победоносец е символ на нашия град. На 6 май Поморие празнува своя празник. Той е в чест на патрона ни, на Свети Георги. И всички знаем, Свети Георги е символ на победата на доброто над злото. И всъщност това е идеята, тази скулптура да динат нашия град, но наистина доброто да е водещо във всичко, което правим. Защото когато енергията, която ни движи, е позитивна. Когато помислите ни са добри, нещата се получават. Близо 2 години са продължили консултациите относно външният вид и позиционирането на монумента. В идеята и изработката се посвещават 4 талантливи млади творци – Христо Георгиев, Стефан Вепшек, Пенчо Шейтанов и Руслан Русев. Поради причина, че се наложи да я местиме заедно с постамента от друга страна на манастира, успяхме да я претеглим с постамента, горе-долу е 27 тона всичко. Радвам се, че направихме скулптура, която не се налага да даваме обяснение какво е. И резултата може да го видите. Всъщност, защо решихте точно на Свети Георги Победоносец? Ами то е закрилник на нашия град и е най-логично на него да се направи. Целта на работата беше да пресъздадеме образа на Свети Георги от иконата, без обаче пряко да прехвърляме иконографския стил в скулптура, а по-скоро търсихме внушението на иконата. Скулптурата е създадена и благодарение на Фондация Поморие, чиято основна цел е популяризиране на културно-историческото и духовно наследство на град Поморие.